Памет без давност продължава, уважаеми зрители. И сега ще си говорим за една тема, която обикновено свързваме с криминалните хроники. А всъщност темата е свързана с един и доходен бизнес. Става въпрос за производството на опиати в България и по българските земи, още преди освобождението. А за тази тема ще си говорим с главен асистент Димитър Гюдуров. Добър вечер. Добър вечер. Преподавател в Нов български университет и един от малкото български историци, които се е посветил на тази тема. Здравейте. Здравейте. Кое ви мотивира да се занимавате с нещо, което, честно казвам, на пръв поглед не е толкова лицеприятно за едно общество да се покаже какво е правило и какво прави? Това е неизследвана тема. Всъщност тя е дълбоко социална тема за българското общество. В един период между 1879 и 1944 година, едно време, в което в света, а и не само в света, се заражда и организираната престъпност и подземния свят, като термини започват да се използват. И е тема свързана с българите и формирането или опитите за формиране на организирана престъпност в българската държава до края на Втората световна война. Като част от тази тема са не само опиатите, но и търговията с жива плът, фалшификациите, контрабандата на различни по вид стоки. Но опиатите в крайна сметка са в основата и на международното законодателство да започне да се говори за контрабанда на стоки, и то забранени стоки, защото една контрабанда може да бъде и на забранени, и на свободно достъпни до пазара стоки. Всъщност, каква е традицията, когато говорим за опиатите, свързваме го с белия мак или афиона, добре известени от железния светилник и от преспасъките камбани. Аз съм подготвил един кратък цитат за след малко. Но доколко имаме традиция, да речем, през средновековието да се произвеждат по нашите земи упойващи вещества? Все пак опията, да кажем, че той не е само за доставяне на определени удоволствия, но има медицинско приложение. След средновековието не мога да кажа да предоставя данни. Всъщност още 1828 година в Османската империя за първи път с решение на Махмуд II султанът се въвежда политиката на едната ръка. В рамките на тази политика започва отглеждането на сънотворен мак в Османската империя, като две са ключови местата, където се отглежда този сънотворен мак. Едното е в Анадола, в региона на Афион и Карахисар, и другото е на Балканите, разбира се, в географската област Македония. Тази политика е свързана с голямата търговия с опиум в световен мащаб, първо за медицински нужди, второто, което е Китай, един от големите консуматори на опиум. И поради тази причина Британската империя 10 години по-късно така се прави опит да стопира това производство на самотворен мак. Но така или иначе българското население в географската област Македония има досег и добива така навика да култивира земеделската култура. Иначе отглеждането на самотворен мак основно в рамките на българската държава започва с едно решение на Министерство на финансите през 1883 година. Това е третото правителство на Драган Цанков. Министър на финансите Григор Начевич на 3 март с окръжно постановява да започне отглеждането в България на сънотворен мак. Легална е културата, легална е и търговията през този период от време с опиати в света. И българската държава постепенно става част от, така в кавички казано, златния четириъгълник на Европа. Защо златния четириъгълник? Ими основните производители на опиум на европейския континент са България, Гърция, Сърбия и Османската империя след 1923 година, нали, Република Турция. И този златен четириъгълник така доставя опиума на фармацевтичната индустрия в Франция, Швейцария и въобще в всички останали европейски държави, в това число и Великобритания. Казвате фармацевтична, то е за лекарствата. Еми производство на морфин. 1803-та морфина, 1860-та година кокаин излечен като алкалоид от растението кока. 1898 година хероина като производство на Байер, германската фармацевтична компания, пуснато за свободна продажба на световния пазар. Всъщност опиатите започват да се разглеждат като форма на употреба, която вреди на обществото, чак след Първата световна война. Да не бива да забравяме, даже има една митология, сега се сетих, с комунистическата държава и пропагандата, че в Кока-Кола се съдържало кокаин. То е факт. До 1903 година в Кока-Кола има кокаин. След 1905 година американското правителство предприема мерки за ограничаването потребата на упойващи вещества. Това е на общо световна тенденция.
И България е един от производителите в световен мащаб на опиум. Малък производител, сега не бива, нали, да смятаме, че произвежда огромни количества, под 1% от световното производство. Но опиума, още както Григор Начович 1883 година, извиняйте, заявява, че българските селяни, понеже са добри производители на земеделска култура, и смята, че ще придобият така световно значение и в производството на опиум. Дори ги освобождава за 10 години от данък и обещават 5000 лева награда, ако някой спечели някой от международните изложения. Всъщност това е наследство от Османската империя опиума. Да, но не в княжество България, защото в рамките на княжество България, следствие на Берлинския договор, знаем, че той е до Стара планина и Софийски Санджак. И тогава се възприема като производство, т.е. за да може българската държава с една котираща се стока да си позволи закупуването на живото спасяващи лекарства. Те всъщност няколко са стоките, които се котират и водят до приход на чужда валута. Едната е опиума, тютюна, втората е ключова и основна. Куприните пашкули, които се отглеждат, и другата е розовото масло. И опиума става част от тези култури от българската икономика. Тоест искате да кажете, че в източните български земи ние нямаме производство на бял мак до освобождението. До освобождението няма. Прекъсвам тогава за кратко, за да чуем пък по това време, края на 19 век, как се отглежда опиум в западните български земи, в Македония, с един цитат от добре познатия на всеки българин роман на Димитър Талев «Железния светилник». Не се преклони пред него само Аврам Немтур, който доскоро беше също житар, а сега събираше по Прилепско, Велешко и Тиквешко афьон и го продаваше на евреите в Битоля. Това беше опасна търговия, пълна с рискове, но даваше и големи печалби, все в чисто злато. И за афьоните тая година беше добра. Случиха се сухи дни, когато ги режеха в началото на лятото, не рукна внезапен дъжд да умие драгоценния катран. Не се сдържа и тая година Аврам Немтур, макар да казваше, че е стар вече, като дойде време, обърна приказката си. Афионът и тая година е много добър изпечен. Не ми се иска да го изпусна. Тоя път ще пращам стоката оттам. Нема да се връщам, докато не свърша, да не се трепам по пътищата. Ходи той, както всяка година, по Прилепско, Тиквешко и Велешко. Започнаха преди него да пристигат товари, пълни съндъци с гъст, лепкав афионен катран, стиснати на кълъпи и на тежки питки, облепени с афионови листа. Доведе и той самият цял керван от натоварени коне, магарета и катъри, а след него пристигнаха още много товари. Сега не можеше да се мине край дюкяна му от тежкия, сладникав и опойващ мирис на отрупания афион. Едва след като се върна в Преспа, започна да купува и от тукашния афион и казваше, за да подбива цената му: събрах веке много и къде по-хубав, нашият е постен. Но хайде, ще взема и твоя, щом си го донесъл. Казвай колко ще му искаш, но не отивай много нагоре, че го вземам за хатър. Така той говореше всяка година, знаеха преспанци, но му даваха афиона си на по-ниска цена. Пуст да остане, дано да го отрови. Така беше и тая година. Нищо не се промени. Не случайно Аврам Немтур е един от заможните герои в Железния светилник. Всъщност, производството на бял мак, на опията, на афиона, как се вписва в една традиционна култура, в която ние знаем, че морала е на много високо ниво и даже не се е гледало с добро око на тези, които пият тютюн, както се е казвало едно време. Това е търговия и пари. Тоест морала е едно, но търговията е друго. Съвсем различно. При това има едно заключение, всъщност и то не е българско, е свързано с контрабандата през междувоенния период. Томас Едвард Ръсел, или по-известен като Ръсел Паша, той е ръководител на Египетското бюро за наркотици, Хари Джей Аслингър, пък ръководител на Държавния департамент по съкровището и на Американското бюро за наркотици, заявят, че българите, като население, и като политически елит, не се интересуват на кого продават опиума, защото в България той не се употребява. Това е търговска стока. Единственото му приложение е свързано с медицински нужди. Има един период от време през 30-те години, част от българските контрабандисти на опиум, когато са залавяни да го продават
пазар има в Прага, в Хамбург, в Марсилия, често се оправдават, че го използват за да си лекуват артрита, ако съм определен възраст, като вид оправдание. Иначе, самия опиум е част от тази търговия на населението, което се препитава. Може да се каже, да речем, през 20-те години на миналия век, една министерска заплата, 1920-та година, и малко по-нататък се увеличава, но е 6000 лева на месец. Български селянин, който отглежда санаторен мак и добива опиум, за една година придобива същата сума като чиста печалба. Значи това е изключително доходоносна култура за българското село. Къде е отговорността на министъра, къде е отговорността на земеделеца, не отговорността точно на държавата? А това е смисъл преди включването в нелегалната търговия. И голямата забрана, свързана с търговията на упойващи вещества, е с международните конвенции от 1925, 1931 и 1936 година. Преди това обаче, освен бял мак, вие казахте, че след освобождението той започва да се отглежда и в княжеството. Всъщност до освобождението, освен в Пиринско и Вардарско, къде имаме още отглеждане? Там е основно. След освобождението започва в Самоковско и Хтиманско и около Дупница. И това е. Повече няма. Повече няма. Всъщност след Втората световна война български войници взимат семена от Македония на самотворен мак и започват да го разпространяват из цялата държава. Като тук предимството е, че всъщност добива на опиума и цената на опиума се определя от съдържанието на единици морфин в него. В Южна България е с високо съдържание на морфин, докато в Северна България е с по-ниско заради климатичните особености. Повече слънце, повече вода и така нататък. Но това разпространение в цяла България след Първата световна война е стопирано на базата на тези конвенции за забрана на разпространение на упойващите вещества. Това е налагане на една политика на прохибиция, която са включени и Великобритания и Съединените американски щати, още от 1909 година с една конференция в Шанхай. И последва Хагска конференция през 1912 година, която се смята, че трябва да бъде ограничено производството на опиум и да се стопира използването му за немедицински нужди. В българския случай използването му за немедицински нужди е силно ограничено, дори след Първата световна война. Като има една статистика, но използващите опиум или упойващи вещества в България, Главна дирекция на Народното здраве организира следствие на натиск от Обществото на народите, организацията, която се изема с превенцията и контрола на разпространението на упойващите вещества. Статистиката влизат между 8 и 10 човека, които използват морфин. Това са повечето хора с наранявания от края на войната или една част от тях страдат от болести, които са нелечими. Тоест болко-успокояващо го ползват. Тоест опиум за, така, за удоволствие българите не употребяват. Според българските представи това е азиатски манер и манер на западните общества, които се чудят как да изживеят дните си. Това го цитирам от доклад на Главна дирекция на Народното здраве. Да чуем една от нормативните бази, всъщност, която контролира, но чак 30-те години на 20-ти век търговията с опиум преди да продължи. Тогава започва и забраната. Първата световна война показва, че войниците и от двата военно-политически блока, които воюват, започват масово да използват опиати. И след края на войната се взима решение да се ограничи разпространението на токсикоманията, както се нарича тогава, зависимостта от опиващи вещества. Като примерите са Китай и Индия с техните павилиони за продажба на упойващи вещества и това не се разпространи в Европа. Закриват си салоните за употреба на хашиш, особено в Франция. Тук може да се спомене, че всъщност и в българската държава започва да се отглежда и индийски коноп след края на войната. Затова след малко да ви прекъсвам да чуем точно този документ, който е наредба за търговията с опиатите и ще продължим. Понеже досегашният контрол върху търговията с опиум Афьон не беше ефикасен, Министерството на вътрешните работи и Народното здраве издало наредба, в която съобщава, че занапред всеки, който желая да търгува с опиум, ще трябва най-късно до 30 април да се снабди с нужното разрешение. Съгласно тая наредба, всички издадени до днес разрешения за каквато и да било търговия с опиум се обесилват. Занапред всички разрешения ще се издават от Главна дирекция на Народното здраве. Производителите на суров опиум, съгласно новата наредба, са длъжни да държат точна сметка за количеството на получения опиум и за лицата и заведенията, на които са го продали. Търговците на опиум също така са задължени да държат точна сметка за купеното и продаденото от тях количество опиум.
Изнасянето на опиум в странство ще става след като за това предварително се получи разрешение. Аптеките, дрогериите и други подобни заведения, които поначало имат право да търгуват с упоителни средства, не могат да купуват и продават опиум, освен ако са се снабдили със съответното разрешение. Всъщност тази нормативна база какво ни казва, че вече има безконтролно търгуване с опиум? Вие казахте, че няма такава масова потреба до 44-та. Няма масова потреба, но понеже има международна забрана за търговията с опиум. И след края на Първата световна война започва да се осъществяват връзките с организираната престъпност в големите урбанистични центрове, дори отвъд Атлантика. И това са Берлин, Париж, Лондон и Нью-Йорк. Където имаме силна консумация на опиати. Като част от търговията на тази организирана престъпност. И българската държава, според българското законодателство, България подписва международните конвенции за забрана търговията, нелегалната търговия с опиум. И на базата на тези конвенции трябва да се впише в международния ред. Но в българското законодателство наказанието за търговия с опиум е глоба от 5000 лева. Каква е разликата обаче? Една топка от 1 кг опиум в България се закупува между 2 и 3 хиляди лева. Според съдържанието на морфин, на черния пазар обаче тя струва между 30 и 40 хиляди лева. И тук населението доста често започва да продава на нелегални търговци упойващия продукт, който се изнася. Внасянето на индийски коноп става от арменски бежанци след края на Първата световна война и от предприемчиви гръцки търговци. И започва от глеждането на индийски коноп в България. Според Йосиф Ковачев, главен инспектор на Министерство на земеделието, конопа в България става между 2 и 4 метра, изключително така устойчив и добър за производството на хашиш. И населението след Димитров ден започва да го обработва събраните листа. И Варна и Бургас се оказват пунктове за износ на хашиш. В един момент... Нелегален износ, предполагам. Българската държава не е наясно до голяма степен с дейността, която се организира в България между 1920 и 1925 година, когато всъщност и хашиша вече влиза в този списък с забранените упъващи вещества. Дори 1921-22 има едно проучване, свързано с това каква е тази стока, как се продава на солунското тържище, защото Солун и Цариград са двата големи пазара. И се оказва, че българската администрация е проспала една стока, която трябва да обмити като износ. И тази стока обаче е забранена. И в Гърция, и в Египет, където основно е предназначена. Там също печалата е голяма. И българското население с така доста меркантилно отношение си я продава. А коноп се отглежда на много места вече? Не може да се районира? Не. Основно е в Пловдивско, Пазарджишко, Асеновградско или Станимашко, както тогава. Тоест според климатичните особености все пак. И Ямболско. И част от хората, които се заемат с отглеждането на този индийски коноп, са местните българи, разбира се, тези българи, които са бежанци от източна Тракия, идвайки в България. А как, казвате, върви контрабандата? През корабите? През Варна и Бургас. Като пристанища, контрабандата обаче два вида. Контрабандистите, особено на хашиш, могат да бъдат разделени на два типа. Единият тип са арменските контрабандисти или арменците, които не се подлагат напряк риск от залавяне и организират големите пратки. Българският контрабандист е индивидуалист, етническият българин. Той носи контрабандира между 10 и 20 кг хашиш или съответно хероин. Защото в крайна сметка с традиционното производство на опиум в България българската държава решава да стъпи на международните фармацевтични пазари и в България с решение на Софийския градски съд и с решение на българската държава са създадени фабрики за хероин. 1931 е първата и от 1931 до 1933 година започват да функционират общо 6 от 7. Седмата Устрем не работи никога. А този хероин е за легален износ? Покрай легалния износ, собствениците на фабриките се включват и в нелегалния износ. А защо легалния износ? Пак за фармацевтиката? Легалният износ, цената на продукта е много по-ниска, отколкото на легалната. Не, но за какво легално го изнасят хероина? За медицински нужди. За медицински нужди. Всъщност от опиума и неговото съдържание на алкалоиди е ключово за фармацията. Морфина, тебаина, кодеина, носкапина, пепаверина, вътре, който се съдържа и са част от производството на множество опиоиди.
Елкодал, Дикодит, Дионин и така нататък. Да. Но всъщност покрай легалното, казвате, започва се върти нелегалното. А добре, как се развива това производство след 1944 година? Държавата го забранява или намира доходна нища? Още е забранено 1934 година с натиск международен, защото има обвинение в обществото на народите и комитета. Дори легалното производство? Дори легалното ли го закриват, поради това, че контрабандата и България е обвинена за Световен център за контрабанда на наркотици. В обществото на народите. И тогава и се променя така мнението и на част от западния политически елит, понеже българите традиционно не са смятани за контрабандисти, те са смятани за отрудено, за земеделско население. Но в един момент се вижда, че доста добре се справят и с тази нелегална дейност. И как върват след 44-та нещата? След 44-та година има пълна забрана, защото допреди това фабрики за наркотици има дори в държави, които не отглеждат опиум. След 1944 година международната общност и вече в лицето на Организация на Обединените нации издава Нью-Йоркските протоколи от 1956 година, в която 7 държави в световен мащаб имат правото да отглеждат опиум за медицински нужди. Насякъде другаде той трябва да бъде забранен. И една от тези 7 държави е България. Разбира се, Златният четириъгълник, Сърбия, Гърция, Турция и България присъстват вътре, Съветския съюз, Индия и Иран са големите производители. А доколко е, макар че отиваме един период след 44-то, доколко е вярно това, че по някакъв начин тайните служби пък са съдействали за контрабанда на наркотици през наша територия? Има податки за такива документи, за контролирана от страна на държавна сигурност, но все още е мътна като изследователска тема. Последният документ, който е в Централния държавен архив, е свързан с един доклад до генерал Любен Гоцев, за това, че ЦРУ обвинява България, че покровителства контрабандата на марихуана. И то е на март месец 1989. Но такъв тип обвинения за България и за дейността и на държавни служители, и всъщност и после през тоталитарния период на хората под покровителството на държавна сигурност, още от 30-те години битуват. Че всъщност българските политици или държава толерира едва ли не наркотрафика. Наркотрафика е много удобен за обвинение към една държава по политически причини, за да може да бъде стопиран и част от нейните интереси. Тоест не винаги е доказуем. Да. 30-те години е свързан с българските интереси в ревизия на Ньойския мирен договор. И въобще опитите на България да принуди, т.е. тя няма как и да принуди като една победена държава в един свят, разделен на победители и победени, но да успее по някакъв начин да гарантира спазването на малцинствените права на българското население в Вардарска, Егейска, Македония. Южна Добруджа. Тоест, общо взето, когато имаш все пак някакво основание, защото ние сме произвеждали наркотици и опиати, това може много лесно от великите сили да се използва като задържаш механизъм. 30-те години Югославия и Турция сключват пакт за опиумна търговия и е добре дошло обвиненията към България, за да могат пласират техните количества с опойващи вещества. Като и Сърбия и Турция са замесени в нелегалния трафик. Дори там има вече наистина доказана намеса на държавни служители в този нелегален трафик. Но при нас няма такава намеса доказана. Не. Законодателството е с 5000 лева глоба. Много благодаря за този разговор. Изключителна тема. Желая ви успех на вашето изследване. Ще очакваме книгата с голям интерес, както и да ни гостувате по другите теми, които очертахме. За проституцията, за нелегалната търговия с плът, за другите контрабанди, защото това са, макар и част от бекграунда, но са част от живота на едно общество. Благодаря ви много. С това, уважаеми зрители, завършва днешната ни среща. Ще ви очаквам отново и идната събота, както обикновено, 7 вечерта по телевизия Евроком.